Добър ден, фамилия! В днешният епизод искам да ви разкажа историята на украинската легенда Виталий Кличко. Приятно гледане! И само да не забравим, на който му харесва това, което правя, нека да даде едно рамо на новият ми канал, който започнах. На него ще споделям различни истории от криминалния свят. Благодаря за подкрепата. Размер, сила, бързина. Всичко е в полза на Виталий. Сякаш това бе неговата мисия. Този гигант от Украйна. Той беше боксьорът от Украйна с най-голям процент нокаут успеваемост. Цели 87% от неговите битки са свършили с брутален нокаут. И така, от Украйна, чудовището, което държи всичките колани, Виталий Кличко. Коментатора на евента крещеше, а публиката чакаше своят любимец. Кличко е роден на 19 юли 1971 година. Той е роден не в Украйна, а в Киргизстан. Може би ще се сетите за тази държава отборът най-вече. По това време Киргизстан е част от СССР. Това е причината, поради която все още говорят руски. Баща им е бил украински офицер в съветската армия. Майка му детска учителка. Както може да си представите, с такива родители тяхното детство беше изключително стриктно. Но Виталий и брат му успяха да разберат още на детски години, че здравата работа задължително носи успех. От 1980 до 1985 той учи за преподавател в спортната академия и получава грамота. През 2000-та година той получи докторина за лектор на спорта. Тази титла му бе дадена заради отдадеността му към бокса, не само на ринга, а извън него, след като помага на много деца, които искат да се занимават с бокс. Можете ли да повярвате? Виталий има диплома дори от Харвард. Освен, че братята са добри боксьори, те са добри бизнесмени, които винаги знаят как да се пласират правилно. Много хора казват, че след ударите от боксът се затъпява. То техният случай бе различен. Както може да се види, още когато са тинейджери, те общуват винаги с по-големи от тях, като се говори, че дори са имали връзки с мафията. Виталий започва да се занимава с бокс на 14 годишна възраст. Той започва да тренира във военната база, където по това време работи баща му. Но за очудване, той е привлечен повече от кикбокса. Той набляга на кикбокса и така от 85-та до 92-та той постига много, като става национален шампион. Той беше толкова добър, че беше поканен да се състезава в националният отбор по кикбокс на Русия. Така се отвори възможност за него да отиде в Америка, където се състежаваше срещу американският национален отбор. Той там губи. Но след това в много интервюта казва, че това е бил много важен момент в живота му. Както той казва, точно там това му е дало още повече кураж да мечтае. За къс период той спира да тренира, защото се присъединява в армията по стъпките на баща си. След това той се завърна във военния турнир по кикбокс в Париж. И не само, той го спечели. Сами можете да видите как изхвърли опонента си от ринга. Той беше 6-кратен световен шампион по кикбокс, 2 титли при аматьорите и 4 при професионалистите. От 92 до 96 точно там приключението му в бокса започва. Има рекорд при аматьорите. От 195 мача, 80 нокаута и само 15 загуби. Сега той имаше една цел – да спечели златото от Олимпийските игри. Здравейте! След дълъг дебат решихме следващите Олимпийски игри да се проведат в Атланта. Но за съжаление, още преди да отиде там, той е тестван с положителна допинг проба. Това прецака плановете на Виталий. Но можете ли да повярвате? Тук идва голямата изненада.
Вместо него на Олимпиадата отива брат му Владимир, който прави фурор и печели златният медал. Това се нарича братска подкрепа. Но в този епизод искам да ви разкажа повече за Витали. През 96-та и двамата получават покана от германската промоторска компания Универсум. Новият им менеджер беше Клаус Питер Ку и точно там започва официално тази велика кариера, която познаваме. Витали започва професионалната си кариера с истинска доминация, като в първите му 10 мача той успя да нокаутира всичките си опоненти още през първите 2 рунда. Какво правеше той? Докато повечето тепърва стъпили на профи ринга имат нужда от подгряващи мачове с по-леки съперници, Витали нямаше нужда от такова нещо. Той директно от началото правеше такова зрелище. Така изгради своята репутация на истински терминатор, което щеше да му отвори много врати за бъдеще. След 18 мача и 18 нокаута, най-после този голям шанс дойде. И така на 5 февруари 1998 година той се изправи срещу Тики Рейм в 12-рундова битка за овакантената титла на IBF. По това време Тики имаше 46 победи и само 3 загуби и всички си мислеха, че той ще е човекът, който най-накрая ще може да затрудни Кличко. Но не, всички грешаха. Още в 5-тият рунд Кличко успя да откаже съперникът си след брутална серия от удари. И така, на 24 октомври 1998 той се качи на ринга срещу Марио Шисав за овакантената титла IBO European Championship. Кличко използва добре дистанцията си и серия от няколко удара успя да нокаутира Марио още в първият рунд. След като той 2 пъти защити европейската си титла с нокаут, най-после щеше да дойде възможността на живота за Витали. След изключителна тежка подготовка, която направи, той най-накрая имаше възможността да се качи на ринга срещу Херби Хейт. По това време той беше световният шампион на WBO. И така през юли 1995-та те се изправиха един срещу друг. Ерби имаше рекорд от 31 мача и само една загуба. Но в този матч Кличко показа изключително добра игра в защита, комбинирана с изключително силен джаб. И така само минута преди края на вторият рунд Ерби беше простът на земята от украинският гигант. Така Витали стана световен шампион за организацията на WBO. Какъв исторически момент само! Но все още той нямаше голямо име в Америка. Той знаеше, че ако иска да успее наистина в този спорт, то той трябва да се премести там, където е меката на боксът, а именно Америка. Така той се мести там, за да може да започне с доминацията в тежка категория. Но Витали знаеше, че трябва да бие доста американци, преди да получи респекта от най-големите боксови критици. Те бяха толкова млади, но въпреки това силни психически, за да устоят на медийната машина в Америка. Април 2000-та година той се изправи срещу Крис Беар. Беар имаше рекорд от 30 мача и само една загуба, но през целият матч Витали показа доминация, като на практика си играеше с него, правеше каквото си поиска на ринга. Нямаше проблем да избягва ударите на Беар и в същото време да нанася тежки такива. Публиката скандираше името му. Мисията му бе на път да успее. И така през 11-тия рунд, какво мислите, че стана? Витали не бе пуснат да продължи. Отборът му каза, че той не може да продължи поради контузия. И така Беар победи. Но по това време никой не повярва на Витали за контузията. Всички си мислеха, че просто не му е достигнало сърце на шампион. Коментиращият казва: може би разликата е, че Кличко е прекалено умен, докато Беар си е просто момче с голямо сърце. След мача питат Крис: какво мислиш, че стана? Честно да ти кажа, мисля, че ме надигра боксово. Но въпреки това, аз бях готов да продължа. Нямах проблем с това. И накрая спечелих, защото преследвах това. Аз се бих 11 пъти с руснаци, още като аматьор. Последните 3 ги нокаутирах.
Него го спрях. Просто аз се развивам, човече. Това е всичко. Питат Витали, какъв е проблема? Имаше ли контузия още преди матча? Той казва, не, нямах контузия. Просто се появи по време на матча. Репортера, ти изглеждаше толкова добър през цялото време. Просто трябваше да продължиш до края и щеше да спечелиш. Защо не продължи? И си даде титлата по този начин? Кличко, скоро ще се завърна на ринга и ще си взема титлата обратно. Спрях матча, защото не искам да се контузя по-сериозно. За мен боксът е кариера. Искам да мога да се бия още дълго време. Имам големи мечти и тренирам наистина здраво. Във всяка тренировка, всеки спаринг, давам всичко от себе си, за да докажа, че съм най-добрият. След това той се завърна в битка за овакантената титла на EBU срещу Тимо Хофман през 25 ноември 2000 година. След като те имат еднакъв размер структура и са в една категория, те можеха да отмъщават един за друг. Това бе причината, поради която Витали не се изправи в реванш с Крис Беар. Но за сметка на това, неговият брат Владимир го направи на 14 октомври 2000 година, където той взе победата с единодушно съдийско решение. Той наказваше опонента си, личеше си класата на Владимир и желанието да отмъсти за брат си. Така Владимир взе титлата, загубена от брат си. Какво отмъщение само! Първите думи на Владимир след мача бяха: първо искам да ви кажа, ние не се отказваме, не сме такива. Второ, сега аз съм световен шампион. И трето, обичам брат си, благодаря на всички. Така че Витали се завърна на ринга, но вече не гонеше титлата на WBO, загубена от Беар, вече имаше нови цели. След серия нови нокаути над редица опоненти, той започна да прави име, разпознаваемо по целия свят. Витали сложи първата тухла от голямата стена, която той щеше да построи след това. Всеки път на ринга той даваше това, от което има нужда публиката. Прецизният му стил почна да харесва на американците, като спечели много фенове сред тях. Новото и най-голямо предизвикателство в кариерата на Витали дойде. Не беше друг, а легендарният британец Ленакс Луис. Той трябваше да се изправи срещу човека, победил великият Майк Тайсон. Но също така Ленокс бе победил Холифилд. Може да си представите нивото на риск в тази среща за Витали. Всички искаха да видят боят на титаните, както бе наречен от световната преса. Поради факта, че Витали се беше бил с доста по-малки от него на ръст боксьори, медиите говореха, че сега е дошло времето да се изправи с някой с неговият ръст. Джордж Форман казва: мисля, че Витали трябва да е много силен в тази среща. Ленокс има предимството, разбира се. Той се е бил с много опитни боксьори на световно ниво, но в боксът никога не се знае. Кличко има силна тупаница. Има нужда само от един добър удар. Интересното бе, че този матч се проведе в Америка и тримата съдии на матча бяха също американци, което не се хареса на много хора. Витали преди матча: за мен е важно да го победя през този матч, но нека Ленокс да знае, че на ринга съм само аз, но всъщност се бием двамата с брат ми срещу него. Нека да го знае. Забележете само, еднакво изражение, еднакъв ръст и дори еднакво се поклащат. Какъв синхрон има двамата братя само. И така боят започна. И двамата титани започнаха срещата. Витали поднасяше добри серии и движения по ринга, докато Ленокс играеше мръсно в тази среща, като на няколко пъти си послужи с лакти. И двамата се опитваха да пласират джаба си. Търсаха дупка в играта на другия. Беше изключително оспорван матч. Съдята се намеси сигурно 5 пъти, за да ги раздели по време на битката им. Но това не попречи срещата да бъде зрелищна. Коментаторите в залата засвириха друга песен, след като преди началото подкрепяха Ленокс, като казваха, че Витали не е на нивото му. Сега очевидно говореха колко добър е Витали всъщност.
Колкото по-напред отиваше срещата, се виждаше предимството на Витали. Но след само 5 рунда игра, матчът бе спрян, поради отворената рана на Витали, която не спираше да кърви. Но какво се случваше? Публиката аплодираше Витали, който показа силният си дух, и освиркваше Луис заради мръсната му игра. Витали се изнерви, защото знаеше, че този мач е в ръцето му и щеше да го спечели. Трябваше да се намеси брат му, Владимир, за да може да го успокои. В картите на съдиите той бе спечелил всичките 5 рунда до сега. Интересното е, че след мача Ленакс се съгласи на реванш, но не искаше да го потвърди пред камерите, което отново нажежи напрежението. И така те отново трябваше да бъдат разделени. Джордж Форман каза след мача: Витали заслужава реванш. Той се представи много добре. Можеше да го надиграе по точки, ако мачът беше продължил. Витали: искам ремач. Когато докторът спря мачът, не можех да повярвам. Не исках да загубя по този начин. Разочарован съм с решението, защото наистина се подготвих много добре. Чаках 1 година за този матч. Исках да го спечеля. Ленакс разочарова много хора с арогантното си поведение. Като след мача не даде заслуженият респект на Кличко и каза: вижте му лицето. Добре, че матчът беше прекратен, иначе щеше да стане по-зле за него. Беше въпрос на още няколко рунда, преди да го нокаутирам. Но реванш между тези двамата никога не се проведе, въпреки настояването на много хора. Ленакс призна след срещата, че е отказал договор за повече от 25 милиона долара за реванш с Витали. Това какво ви говори? Витали: всъщност Ленакс ми се обади преди няколко седмици и ми съобщи, че се отказва от боксът. За съжаление, това е реалността. По същото време, на 8 март 2003, за очудване на всички, брат му Владимир загуби титлата на WBO срещу Кори Сандърс, който нокаутира Владимир. Всички бяха очудени от случващото се. Но ето тук стъпва по-големият брат и казва: аз ще отмъстя за теб, като се изправя срещу Сандърс. Матчът се проведе на 24 април 2004 година за вакантният колан на WBO. Това беше матч, в който далече си личеше класата на Витали. Сандърс нямаше никакъв шанс. Витали го налагаше през цялото време. И така, в 8-ият рунд матчът беше прекратен. След матчът Кори отказа да приеме, че е бил нокаутиран. Но за съжаление, през 2012 този воин губи живота си, след като се случва въоръжен обир пред него и дъщеря му. Той я прикрива, но изстрелите отнемат живота му. Дъщеря му не е била наранена. Респект! На 16 октомври 2010 той се изправи срещу Шанан Брикс. Брикс каза: гледайте матча, за да видите как нокаутира Витали. През историята на боксът сме виждали много брутални битки. Просто прегледайте някои от мачовете на Джак Демси и ще разберете за какво ви говоря. И тази битка не отстъпваше по нищо. Беше трудна за гледане. Колко може да понесе Брикс? Това е типичният пример за матч, в който съдията трябваше да спре матчът по-рано. През целият матч Шанан получи редица силни удари, но той бе такъв войн, че не падна нито веднъж, но отдалече си личеше, че е безпомощен срещу Витали. Така той защити своята WBC световна титла, преди да направи последният си матч в кариерата през 2012 година. И като един истински шампион, той се отказа от боксът с победа. Доктор Железни ръце. След боксът Витали стана кмет на Киев. Така че той не спря да се бие. Просто смени мястото. Сами може да видите. Тежко и горко на съпартийците му. И така, фамилия, това беше всичко за днешният епизод. Надявам се да ви е харесала историята на Витали Кличко, на легендата, на украинският гигант. Лека вечер!